Здравей, Ники! Искам да ти пожелая честит рожден ден, да си жив и здрав. Знам през какво преминаваш, аз преминах през същото, но се надявам, че си позитивен, силен и вярваш, че всичко ще е наред. Искам да ти пожелая да изкараш един невероятен ден. Не забравяй, че това е твой рожден ден. Още веднъж, честит рожден ден, жив и здрав и много здраве и щастие.